Добър ден. Добър ден. Какво правите вие тук са? Ай, тук малко иззадък да ме погледам. Тие колета колко строят? Май, май. По 10, по 20, по 30 има. Ей, едно време Балканчето бяха и яки, стабилни колета. А, това време и към средовски кадари. По 80 лева. 80 лева, викаш и изкарват по 20-30 години. Години. Нафърлили ги по земята и... Безстопанствена работа. Не са грижите за тебе, толкова скъпи път. Абе, простаци, Костови. Back.